Здравейте, приятели! Вие сте с предаването за икономика и финанси и Boom & Bust по телевизия България On Air. Аз съм Кузман Илиев. Темата днес е много деликатна – пенсионната система в страната ни. Докато кризата в Европа се задълбочава, у нас проблемът с дефицита в общественото осигуряване и ниските пенсии стават все по-видими и наболели на дневен ред. Здравейте от мен, аз съм Владимир Сиркаров. Определено днешната тема е позната до болка на нашите зрители и слушатели, но неразбирането на детайлите е безспорен факт. Днес в студиото на България On Air ще се опитаме да се гмурнем на дълбокото и да се опитаме да отговорим на въпроса ще имаме ли в бъдеще стабилна пенсионна система. Време е с Кузман да ви анонсираме какво ще очаквате в предаването и разбира се кой ще ни гостува. Здравей, Кузман. Здравей, Вадим. Единият ни гост днес е бивш министър на труда и социалната политика госпожа Христина Христова. Припомняме, че освен това тя беше и депутат в 40-то Народно събрание, както и в Европейският парламент. Госпожа Христова познава отлично и българските, и европейските измерения на една пенсионна система. Другият ни гост в студиото ще бъде Веселин Моров, който има дългогодишен опит в финансовия сектор, завършва икономически университет и специализира финансов менеджмент. От 2004 година е на пазара на инвестиционните услуги. Към момента той е изпълнителен директор на инвестиционния посредник Реал Финанс. Ще чуем, разбира се, и гласа на синдикатите в лицето на господин Димитър Манов, зам-председател на КТ Подкрепа. Той е специализирал пенсионно осигуряване в Съединените американски щати, Великобритания и Германия. Интервюто с него бе направено от господин Сиркаров тук до мен, като ще го излъчим на две части в предаването. Сега обаче стартираме с първата част на разработката на господин Сиркаров по темата. Реформата в пенсионната система. Драма, трагедия, сърдити и недоволни. Отново нерешените проблеми в миналото излизат на небосклона. Ако се върнем назад във времето след реформата 2000-та година до сега, действа три стълбовата пенсионна система, включваща разходопокривната и капиталовата част. Основната тежест пада върху първия стълб или така наречения разходопокривен или солидарен. Основното предимство на този тип система е, че тя може да започне да работи веднага. Това е и първопричината за масовото използване на Стария континент от края на Втората световна война насам. За съжаление, разходопокривната система има редица недостатъци. Първо, сериозната чувствителност към демографското състояние на обществото, защото при влошаването му директно се нарушава балансът в системата. По думите на самия министър на труда и социалната политика Тотю Младенов, демографската картина у нас се очертава доста обезпокоителна. През 2050 година 1,5 милиона по-малко ще бъдат работещите, които към момента са около 3 милиона. Второ, технически погледнато при нея много хора работят и плащат осигуровки, а пенсия се взима трудно, т.е. от малък брой пенсионери. Ако кръгът се разшири, пенсиите автоматично трябва да се понижат. Трето нужно условие за съществуването на подобен модел е висока събираемост от страна на държавата или силен контрол върху сивата икономика. Четвърто, ефективната работа на такъв тип пенсионна структура инкорпорира ниска мобилност на трудовия пазар. Като подкрепа на тези думи може да се върнем в миналото. Този модел е въведен от Бисмарк в края на 19 век за Прусия и въведен само за държавните служители, като самите суми за пенсии не са били високи и забележете за хората доживели 65 години при средна продължителност на живота 48 години. От тук възниква въпросът дали математически този модел е възможен в сегашните условия. За съжаление, ставаме свидетели на яростни дебати около въпроси от типа да вдигаме ли пенсионната възраст с една година веднага или с по 4 месеца на година, да вдигаме ли социалните вноски или не, осигурителният стаж и други. Тук се крие един от основните проблеми, че липсват структурни промени, защото предлаганите промени в пенсионната система от страна на правителството са свързани с отделни параметри на сегашния модел. Като алтернатива на разходопокривната система стои капиталонатрупващата схема, която и сега е налична, заемаща обаче малка относителна част от цялостния модел. Наред с плюсовете на системата на капиталови натрупвания съществуват множество въпросителни около възможността за нейното осъществяване. Капиталонатрупващата пенсионна система разчита осигурителните вноски да се инвестират в капитал, който ще генерира бъдеща доходност. Основното препятствие пред този вид система е невъзможността да започне да работи веднага, т.е. необходим е сравнително по-дълъг период за нейното разработване. При преминаването от разходопокривна към капиталонатрупваща система са необходими значителни средства в продължение на широк лак от време.
Позитивните следствия от въвеждането на подобна система са независимостта от демографски кризи, по-малките осигурителни вноски за същите като размер пенсии, привличане на инвестиционен ресурс, разбира се, при положение, че средствата се инвестират в рамките на страната. Само за пример, в Полша пенсионните фондове са длъжни да инвестират 95% от активите си на Варшавската борса, което предполага големи капитали вкарани отново в местната икономика. Такъв тип система може да видим нагледно в страни като Холандия и Австралия. Съпоставима ли обаче икономическата конюнктура в Холандия с тази в България? Очевидно, отговорът е отрицателен. Сега сме вече в ефир с нашите гости в студиото. Започваме наистина изключително деликатната тема за пенсионната реформа. Надявам се за нашите зрители и слушатели по България On Air да сме полезни и, разбира се, интересни. Да преминем към основните въпроси. По-скоро да се върнем от самото начало на реформата в края на 1999-2000 година, когато се направи реформата в пенсионната система. Какво от тогава до сега се промени? Първо да добавя, че освен деликатна, темата е болезнена и много сложна. Трябва да си дадем сметка, че наистина в страните членки на Европейския съюз изпитват много тежки проблеми. Разбира се, ние изключително много тежки проблеми. Аз си мисля, че 10 години след реформата от 2000-та година на пенсионната система в България, разбираме, че тя не работи. Има един велик принцип, който аз уважавам, принципа на солидарността, върху който е заложена системата, но понеже е и осигурителна система, другия важен принцип в тази пенсионна осигурителна система е осигурителния принцип. Какво се оказва? Че солидарният принцип, солидарността работи само на 40%, т.е. от вноски в момента, от осигурителни вноски, се издържат само 40% от стойността на пенсиите за всеки месец. Средно около 40%. И 60% дава бюджета от всички нас чрез другите данъци. Очевидно нещо се е случило катастрофално, че осигурителният принцип е започнал да не функционира. И от тук нататък въпросът е не с колко месеца да увеличим пенсионната възраст, с колко месеца да увеличим осигурителния стаж, това е важно. Но това няма да доведе до реформа. Това не е реформа. Това не е реформа. Очевидно, ние се нуждаем да отговорим на следния въпрос. Какво трябва да се направи, че поколенията, които влизат сега на пазара на труда, да не изпитват същото, което изпитват сегашните пенсионери в България? Това е, което мисля, че е основният въпрос. И ако ми позволите, аз мисля, че има и отговор. Трябва да се върви, както сега е модерно в Европа, да се говори на две писти, но той изисква много обяснения. Любопитно е мнението и на господин Моров, с който преди предаването коментирахме точно това. Правилно ли да кажем, че има реформа, промяна на формата, нещо същностно или по-скоро... Да, точно това всъщност е идеята, която госпожа Христова вметна и мисля, че с нея сме на едно мнение и вероятно и с вас, че в момента говорим за някаква форма на видоизменение на съществуващия модел с цел закърпване на конкретни негативи, на конкретни дупки, които са възникнали в конкретиката на примерите, които ще дам. Примерно това са отрицателната демографска структура, това е изходящия поток на най-вече на младо население от България през периода. И естествено все още ограничения приток на парични средства по осигурителната система. Тоест, реално погледнато, тези фактори силно повлияват за това да имаме в момента дефицит и да се налага да се предприемат допълнителни мерки, които да подпомогнат тази система, но не и да я променят, защото и за всички ни е ясно, че ако в момента направим промяна не с една или както днес беше, т.е. в Народното събрание се обсъжда и приема предложението за повишаване на пенсионната възраст по 4 месеца в последващите години, достигането до една година общо увишение, както и повишаване на осигурителния стаж. В крайна сметка това са частични решения, които
дори да ги отвоим или отроим, те ще решат проблема в някакъв краткосрочен или средносрочен план. Да, и с оглед на перспективите, че демографията ще се влошава и съотношението на работещи към пенсионери също ще се влоши, със сигурност промени трябва да се направят. Реално погледнато, ние трябва да изхождаме от фактите, т.е. това, което имаме като тенденция, може и демографската структура се подобри в един период, не сме наясно, но това е, което в момента имаме като тенденция, влошаване, и трябва да подходим с конкретна промяна, която да отговаря на новата ситуация, в която сме изпаднали, защото е през 1999-2000-та, т.е. този начален етап, са се отчитали други фактори, които в момента е явно, че имат по-слабо влияние, много по-силно е влиянието всъщност на... Толкова ли е спешно? Толкова ли е спешно, че реформа, която беше по принцип планирана за 2020-2021 с повишаване на пенсионната възраст, изведнъж трябваше да се случи едва ли не от следващата година? Кое да, налага? Аз мисля, че е много спешно. Господин Моров очерта тези отрицателни фактори, които водят до сегашната ситуация, които са на лице, които очевидно не са разчетени през 2000-та година правилно, не са прогнозирани, защото те са факт в момента. Аз бих добавила, ако позволите, още едно, и големия дял на сивата икономика, особено сега в кризата, което започна да се очертава. Но не само сега, 10 години след реформата. 3 години след реформата, 2003 година започнаха да се показват дефектите. И аз трябва да ви кажа, че 2004 година вече имахме дефицит. Той беше обаче, обърнете внимание, 250 милиона трябваше да добави държавния бюджет на фона на 2 милиарда, които сега трябва да добави. Вижте в каква геометрична или не знам каква прогресия някой математик трябва да каже, се увеличава потребността от финанси на пенсионната система. Очевидно нещо се случва. Защото каква е демографската картина? Ужасно тежка. 2 милиона и 300 хиляди пенсионери и толкова работещи. Експертите, с които съм работила, и български, и европейски, и от други страни, казват, че добрата пропорция е 4 работещи да осигуряват с вноските си парите за пенсията на един пенсионер. Защото разходно-покривната схема, каквато е първия стълб на пенсионната система в България, означава следното. Най-простичко казано за хората, които ни слушат. Парите, които даваме за пенсионно-осигурителни вноски този месец, трябва да стигнат за пенсиите на пенсионерите другия месец. Само че, както казахме в началото, те не стигат с 60%. И очевидно, че това е драстично и нещо трябва да се прави. Обикновено ще чуете нашите приятели и партньори от синдикатите, които ще ви кажат да. Ще чуем и след малко така стана, възрастта, защото вие намалихте осигурителните вноски. Да, и то драстично. Не съм съгласна. Трябва да ви кажа, че и сега вноската за пенсия в България е 30%. 8% е личната вноска на човека. 10% върху дохода му плаща неговия работодател и 12% върху дохода му плаща държавата. Така че не може да се говори, че са намалени. Ето, нали се увеличиха с 1,8% тази година. И господин Дянков каза, че като доход от планирането се е получило само 1/3. Значи не работи високата осигурителна тежест. Бизнеса и хората бягат от нея и отиват в сивата икономика. По отчет на НОИ от 2000-та година, прогнозите за сегашната година са в същите приходи, между другото. Разходите са се увеличили. Тоест, от тук самото намаляване на осигуровките явно не е бил проблема. Проблема е разходната част. Да, и може би точно проблема е всъщност структурата на самата пенсионна система и контрола, който се оказва върху дейността, която извършва и НОИ, съответно изходящи паричен потоци, които излизат от НОИ, и техния контрол. Тоест, тук е основният риск, за който също трябва да поговорим по отношение на осигуряването на лица, които по една или друга причина заобикалят системата, която е изградена към момента, и липсата на възможност това нещо да бъде коригирано. Вследствие на което в момента в България имаме около 50% от всички пенсии, които се плащат, са пенсии за инвалидност. Също така силен негатив е и това, че в България имаме средна пенсионна възраст, средна възраст за пенсиониране ефективно от 56 години. Тоест, говорим, че мъжете се пенсионират на 61, жените на 63, а в крайна сметка виждаме, че средната възраст, на която се пенсионира българина, е 56 години.
Също така друга статистика и това, че имаме под 60 годишна възраст пенсионираните хора са всъщност 80% от общо пенсионерите, които имаме в страната. Това са данни, които всъщност показват, че имаме много силно изкривяване на това, което се е отчетено първоначално като потенциал на пенсионната ни система и в последствие реалността, която се случва, за която ви казвате, нещо се случва. Да, нещо се случва и това нещо е, че всъщност тази система е заобиколена и по някакъв начин имаме увеличаване неимоверно много на разходната част, която и Владо казва, и се стига до ситуация, в която имаме сериозен дефицит. За сега разговора ни има и доста силно образователен елемент. Да направим кратко прекъсване, след което ще се видим обратно тук в студиото.